Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте с Национална телевизия СКАТ и предаването Облаче лебяло. Днес ще говорим за една организация, която аз я определям като най-тайната, най-неразбраната, най-недолюбваната от политиците и най-премълчаваната от историците Българска революционна организация. За сръбските власти в продължение на дълги години и десетилетия това беше най-премълчаваната, естествено най-недолюбваната организация. Странно защо в България тази организация беше неразбрана. А може би доста време и на мен ми трябваше да се запозная с дейността на организацията Въртоп, за да мога да разбирам някои неща, защо наистина организацията през цялото това време е била смятана за една от най-опасните по отношение на българо-сръбските отношения, най-неподходящата в зависимост от конюнктурата в Белград и София и организация, която някакси е трябвало постепенно да бъде забравена. Така както историците се опитваха и политиците някакси да позабравят темата Западните покрайнини. Но колкото повече една тема се потулваше и целеше нейното политическо забравяне и пренебрегване, толкова тази организация предизвикваше интереса на хората. Западните покрайнини, аз съм сигурна, че днес в Западните покрайнини ни гледат много зрители, тази организация се помни като една родолюбива патриотична организация, която в едно много трудно време, в едно много жестоко време защитавала по свой начин интересите на българите Западните покрайнини. Когато казвам по свой начин, защитавала ги е с революционни средства, защото лозунга на организацията в определен период е била на терора с терор. Защото след подписването на фаталния за България и българите в Западните покрайнини Ньойски договор, знаем, че освен, че България остава без част от своята територия, всъщност десетки хиляди българи напускат своите родни места, потегляйки към България, а други след време се изселват към Западна Европа, Америка, Австралия. От 120 хиляди българи, които живееха в Западните покрайнини, в момента са останали само 25 хиляди официално признати за българи. Къде са тези българи? През какъв екзодус, през какъв геноцид минаха през тези 90 години? Това е въпрос, на който трябва да отговорим, за да разберем защо през 1929 година е официално учредена Българската национална революционна организация Въртоп, или както се казва по документ ВЗРО Въртоп, Вътрешно западнопокраинска революционна организация Въртоп. Въртоп на практика е нелегалната организация на бежанците от Западните покрайнини, след като българите след Ньойския договор, бежанците в България създават и върховен орган, върховен комитет на бежанците от Западните покрайнини, чийто лидер е известния поет, правозащитник и писател, философ, преводач Еманил Поп Димитров. За него през изминалата година много говорихме. И затова сега ще говорим за тази организация, която някакси, както казах в началото на предаването, до ден днешен си остана неразбрана. Слава Богу, че през последните 20 години доста книги, статии, изследвания бяха публикувани, бяха издадени на български язик. А гледам сега по интернет, много нови неща излизат за организацията Въртоп, което ще рече, че колкото повече една организация е премълчавана, толкова повече предизвиква интерес сред хората и сред българите. Не всички българи, уважаеми зрители, са нихилисти и не всички българи искат да се отрекат от своето национално историческо наследство. С тази мисия в телевизия СКАТ се опитваме да ви предоставим интересни факти, документи, свързани с българската история. И понеже аз се занимавам с историята и настоящето на Западните покрайнини, мисля, че днес ще предизвикам вашия голям интерес, а всеки един от вас, който попадне или е попадал на някакви интересни документи с организация Въртоп, може да се обърне към телевизия СКАТ да ни предостави този документ, защото тепърва предстои пренаписването и писането на нови книги, свързани с тази тайна революционна организация на българите от Западните покрайнини. А сега, уважаеми зрители, искам да ви представя моите гости, защото аз доста време чаках да подготвя това предаване с цел да попадна на най-автентичните и авторитетни гости, които ще има какво да кажат. Не съм поканила историци, защото не искам да слушам, че българите от Западните покрайнини нямали своя национална революционна организация, а всичко това било създадено в България.
че това не е така. Ще го опровергаем днес. Едва ли Въртоп щеше да бъде създаден без масовата подкрепа на българите от Западните покрайнини. Днес съм поканила интересни хора, защото те са свързани с водещите личности от организацията Въпрос Въртоп по родствена линия. Да започна от ясната ми страна, до мен е господин Тодор Гьошев. Той е племенник на Иван Гьошев, един от ръководителите и създателите на организацията Въртоп. И господин Сокол Алексиев, който е внук на полковник Сокол Алексиев. И двамата са от Цариброд, и Иван Гьошев, и полковник Сокол Алексиев. Техните наследници ще ни разкажат интересни неща, спомени, архивни документи, които са запазени от тях, и неща, които сигурно сами историците не ги знаят. Добър ден, господин Гьошев, добър ден, господин Соколов. Вие сте и двамата свързани с Цариброд. Вие сте от фамилията Минини? Да. Не, аз съм от фамилия Гьошеви. Дядо ми се казва Тодор и Кореняк Софианец. Той е завършил в Елсовски институт. Бил е разпределен в Фердинанд, а по-късно, по негово желание, е разпределен в град Цариброд и работил в болницата, където се запознава с баба ми, Царибродченка. Оженват се и така те раждат 6 деца, включително тича ми, който е втори подред. Тодорка, Иван, Борис, баща ми, Парашкева, Еленка и Георги. Да, това са техните 6 деца. Да, по-късно ще покажем истинките. Чичо ми завършва Иван Гьошев, завършва физика и математика, Софийският университет, включително и моите лели. Парашкева завършва физика и математика и е учителка гимназиална и е живяла в град Кюстендил. Леля ми е учителствала, по едно време не е имала да се намери работа. Еленка Димитрова по мъж. Тодорка, най-голямата дъщеря, била домакиня, баща ми е бил шивач, а малкият брат на баща ми, Чичо ми, Георги, бил обущар. Те се преселва 23-та година в град София. Иван Гьошев е бил директор на Царибродската гимназия. Той бил учител и директор на Царибродската гимназия. Той е преподавал и в град Трън. Математика. За последен път аз видях моя Чичо 1944 година, през края на месец август, когато почина моята баба, неговата майка, на погребението, която е погребена в Цариброд. Да. За последен път моята най-голяма сестра, ние сме 4 деца на Борис Гьошев, неговият брат, трети подред, го е видяла, той е определил среща няколко дни преди 9 септември, не мога точно да кажа датата 6, 7 или 8, на която той е казал, че трябва да запомни едно, че той няма никакви провинения и че неговият кум заминава в чужбина и му е предлагал да замине в чужбина, но той няма никога да замине, защото не се чувства виновен и престъпник за абсолютно нищо. И ако смята някой, че той е виновен, трябва да бъде, да го докажа чрез съд. И действително, лошото е, че той изчезва безследно, но най-интересното е, че Добруджанският квартал, преселниците от град Цариброд, този Добруджански квартал се преселили македонци, добруджанци и царибродчани. Да. Държавата им определя парцели и чрез банката, Южбунарската банка в Красно село, отпуска заеми и те така строят къщи. Къщите в този квартал. Но най-интересното е, че с изчезването на участниците, ръководството на Въртопо, изчезват и много голяма интелигенция, в които са живяли съграждани в Красно село, които не са били свързани с Въртопо. Интересно е това, защо са изчезнали. Вероятно, някои са се страхували от нещо. Да, но ние след това в разговор ще засегнем и тази тема, и беженския квартал. Сега преди да пуснем един видеоматериал, господин Алексиев, вие носите името, предполагам, с гордост. Пряко. На вашия дядо, полковник Сокол Алексиев. Това е най-високият чин на един българин от Западните покрайнини, да е с чин на полковник. Както ми казахте, той всъщност е пенсиониран с ранг на генерал.
До това по-нататък ние... Длъжност е генералска длъжност. Да, но се отказал от повече военна кариера. Може би имал някакви свои мисли, като чета книгата му и всички документи, които стигнаха до мене. Заглавието на книгата е Българският дух и военната победа. Това говори, че той по-скоро бил склонен да разсъждава философски на историята на България и затова е считал, че неговата военна кариера трябва да бъде посветена на хората, не толкова на войската. Всъщност, след като стана тук дума за фамилиите, фамилията по баща ви е Гърбини в Царевото. Така им викат. Гърбини са им казвали, понеже... Така, би това така се познаваме в Царево, да, по фамилия. Значи обичали са и да танцуват по... реченица горди с ръцете отзад на кръста и там така са си прекори са си лепвали. Така? Иначе дядо ми се е казва Алексий Андонов и така вече прадядо ми, който е родоначалника на рода, дядо ми става вече Сокол Алексиев, Антонов Алексиев и така идва фамилията вече в София. Но в Царево със сигурност ще ви разпознаят по Гърбини, защото имате, сигурна съм, роднини. Радвам се да я посетя. Сигурна съм, че ни гледат, така този че това е повод. И... Разбира се. Район. И за дядо ви нещо, вашите спомени, накратко. За съжаление, спомените са само по разкази на баща ми. И то от къслични такива размирни времена, които те са преживяли след преврата 44-та година. Дай Боже, на никого да не се случи. Да, по-късните си години разбрах това напрежение, което цареше при леля ми, при баща ми в целия им живот, на какво се отразила тази историческа промяна в страната ни. И във времето, когато учих и черпех информация извън официалните писания и учебници, нещо ме гложеше, че не всичко е така, както ни го пишат. Има много скрити неща, както го представят, което се и оказа. И преди да почине баща ми, извади архивите, които толкова години, по-скоро документи, не бих казал. Са ги пазили. Архиви, да. Което е останало, защото вследствие на трагичните дни, веднага след 9 септември, когато изчезва дядо ми и роднината на моя нов приятел, ние си видяхме след години, но така е рода. По-важното е кръвта да ни се бере. А и те са се познавали, Иван Гешев и полковник Алексиев. Те са били не само земляци, а и близки приятели. Да. Двете семейства, той е бил едва ли не като член на нашето семейство. Посещавали са се. И за съжаление, заедно ги прибират и заедно изчезват. Че ще почна отзад напред за моя дядо. 4 октомври 1944 година го прибрали за кратка справка и на 5 октомври му се губят дирите, когато баба ми хванал за ръчичка баща ми, го посетили за малко в трети участък на мястото на сегашното НДК, да му занесат храна. Значи, първото, което са направили новите другари, това е родолюбивите патриотичните българи да бъдат... Ами, така се оказва и то, почти първите две да седмици след преврата. Да се изчисти квартала от елита, ако може така да наречеме, на тези наши съграждани. Будната съвест. Значи, да. Хората на науката... хората на войската, защото войската е била престижна професия. Времената след освобождението от турско робство до Втората световна война, много будни българи са се отдавали на военната професия, защото се свързали с бъднините на България и с цялостта. Той е интелигентен човек, защото аз това, което прочетох в неговата книга, това е тук философия. Позволите, тук няма военна да доктрина. Да, значи, той я написва по времето. В Народната библиотека се намира, така ли? Един екземпляр е останал с големи перипетии. Успях да го открия, дано оцелял още. Да, сега бих направил постъпление да го взема, за да знаете мога ли, да го произдам. Знаете ли, някои от вестниците Въртоп и Свобода или смърт са изчезнали, част от тях липсват в Народната библиотека. Добре, че е запазена тази книга. Ето, може към камерата. Книгата се казва Военната победа и българския дух, написана е 36-та година. Малко преди да го произведат в чин полковник. Това е последния период на назначение в София. По него време е бил помощник командир на школата за запасни офицери, ШЗО. Че тогава в субординацията на армията всички старши офицери и висшите строго си ги въртели по 2 години на командна длъжност. Да. Той има 2 периода в София, в ШЗО. Един 26-28, втория вече като старши офицер. Някой от дипломите.